Je suis venue ici, je n'ai pas de famille, je ne connais personne et je devais apprendre la langue. Ce n'était pas facile, il a fallu beaucoup de courage. Подпомагайки лицата, които търсят закрила, по една или друга причина са избягали от техните страни на произход и не могат да се върнат там, ние подпомагаме и собственото си общество. Mi chiamo Pelagie Kabanga e vengo della Repubblica Democratica del Congo e sono in Italia da circa 6 anni. Sto lavorando come operatore sociosanitaria. Ciao Тодор! Здравей, Пелажи! Аз съм адвокат Тодор Илиев от България, един от адвокатите в екипа на Център за правна помощ Глас България. C'est pas facile de trouver du travail, surtout que tu es étrangère et il faut que tu t'adaptes. Цялостната ми работа е свързана с съдействие на бежанци и мигранти. Голяма част от тях бягат заради непосредствен риск за живота им. Refuge Welcome m'a beaucoup aidé pour m'intégrer, pour arriver là où je suis, dans la maison où je vis, avec la famille avec laquelle je vis actuellement. Le fonctionnement d'une famille d'accueil, c'est une famille qui t'accueille, qui te prend en charge comme une personne qui fait partie de leur famille. Бежанците, мигрантите, търсещите закрила получават действително съдействие в различна насока от множество главно неправителствени организации, в това число медицинска помощ, в това число психологическа, социална помощ, курсове езикови. Европейските политики следва да бъдат ориентирани именно в тази насока. Информираност, интеграция и наистина така балансиран подход към миграция. J'aime beaucoup donner, aider les patients et c'est là où je me suis mis à faire le travail. Работата ни е важна, защото с работата ни се променя човешки съдби, човешки живот. L'Italie, c'est mon pays d'accueil, c'est ma vie.